Вау, невероятно! Виж тези корени. Виждаш ли колко много са излезли? Не е късмет, не е магия и не съм използвал нищо странно. Пробвал съм много методи и този ги превъзхожда напълно. Днес в Ecoplantur USA ще ти покажа точно как да го направиш стъпка по стъпка, както с розмарин, така и с парично дърво, използвайки само вода, стъклен буркан и една малка тайна, която вероятно вече имаш у дома. Остани до края, защото ще ти кажа точните количества, някои трикове за по-бърз растеж на корените и алтернативи, ако нямаш основната съставка. Това не е сложна наука и не трябва да купуваш нищо странно. Това е нещо, което всеки може да направи у дома. Много хора в канала ме питат, кой е най-добрият начин за размножаване на резници. И знаете, че винаги изпробвам методи, за да ви покажа тези, които наистина работят. Тази система има огромно предимство. Ще можеш да виждаш корените как растат от самото начало, което ти дава увереност и ти позволява да реагираш бързо, ако нещо не върви добре. Работи както за розмарин, така и за паричното дърво. И наистина да гледаш как корените растат от самото начало е изключително удовлетворяващо. Освен това, можете да го използвате и за други ароматни растения или дори за малки зеленчуци. Ключът е потопената част на стъблото да бъде чиста и без листа. Този метод освен това ти помага да спестиш пари. Без скъпи субстрати или сложни химикали. Само вода, буркан и малко грижа. И най-хубавото е, че всеки ден ще можеш да виждаш как се образуват корените, а това е много мотивиращо. Сега да преминем към резниците. За розмарина отрежи стъбла с дължина около 6 до 8 инча. Не е нужно да са по-дълги. За растението на парите между 6 и 10 инча е идеално. Направи среза под ъгъл, така увеличаваш контактната повърхност и улесняваш по-бързото израстване на корените. Сега идва един много важен момент. Листата, които премахваме, трябва да са пропорционални на частта от стъблото, която ще потопим. Ако стъблото ще бъде потопено около 2 инча, махаме листата от тези 2 инча. Ако ще бъде потопено по-дълбоко, махаме повече листа, като винаги оставяме чиста цялата част, която ще бъде в контакт с водата. Така избягваме листата да загният и насочваме цялата енергия на резника към образуване на нови корени. Съвет. Увери се, че срезовете са чисти, без да смачкваш стъблото, защото ако е повредено, корените ще се появят по-бавно и резникът може да се стресира. Освен това, наблюдавай стъблото. Здравото стъбло винаги изглежда стегнато и зелено, което показва, че ще реагира добре на водата и кислорода, които ще му дадем по-късно. Можеш да използваш всякакъв стъклен буркан, чаша или шише, което имаш у дома. Не е нужно да е специално или тясно. Единственото важно е бурканът да бъде на спокойно място, без течение, защото ако резниците се движат постоянно във водата, новите корени могат да се счупят. Не е необходимо да закрепяш резниците с нищо, просто ги подпрете в буркана. Спокойната и стабилна вода е от съществено значение, за да се развият корените силни и здрави още от самото начало. Ако искаш, можеш да използваш прозрачен буркан, така ще можеш да виждаш растежа на корените всеки ден, което е много мотивиращо и ти позволява да реагираш на време, ако нещо започне да се обърква. Пълним буркана с вода малко над половината, достатъчно, за да покрие цялата част от стъблото, която сме почистили от листа, но без да докосва зелените листа. Идеално е да се използва филтрирана или престояла вода, защото хлорът от чешмата може да забави растежа на корените. Обърни внимание на това. Нивото на водата винаги трябва да покрива почистената зона на стъблото. Ако листата останат потопени, те загниват и това може да навреди на резника. Ако бурканът е малък, коригирай размера на резниците пропорционално, така че всичко потопено да е без листа и защитено. Сега внимателно поставяме резниците във водата, като ги подпираме леко. Не е нужно да ги закрепяш, просто ги остави спокойни и стабилни. Колкото по-неподвижни са, толкова по-добре ще се образуват корените. Един трик – можеш да наблюдаваш резниците всеки ден и да видиш как в основата започва да се появява нещо като белезникав гел. Това са корени, които започват да растат. Това ти дава увереност, че методът работи и че растенията са добре. Запомни, търпението и стабилността са ключът. Няма нужда от бързане, а постоянството прави разликата. И сега стигаме до тайната на метода.
Кислородна вода, тази от аптечката, същата, която използваме за дезинфекция на рани. Важно е да го подчертаем. Използваме най-ниската концентрация, тази, която можеш да купиш от всяка аптека, дрогерия или супермаркет. Не е нищо специално или сложно, просто обикновена кислородна вода, каквато всички имаме у дома. Тази кислородна вода предотвратява появата на гъбички и бактерии и стимулира растежа на корените по впечатляващ начин. Правилната пропорция е една чайна лъжичка на всяка чаша вода. Ако твоят съд побира 2 чаши, слагаме 2 чайни лъжички и разбъркваме внимателно. Нищо повече. Ако прекалиш, можеш да повредиш резниците. С това водата остава чиста, а резникът получава кислород и защита, докато развива корени. А какво става, ако нямаме кислородна вода у дома? Ако нямаш кислородна вода, няма проблем. Има няколко алтернативи. Първият вариант е да използваш аквариумна помпа за кислород с дифузър на върха. Поставяш дифузера във водата и създаваш постоянни балончета, които насищат водата с кислород, поддържат резника здрав и предотвратяват появата на гъбички и бактерии. Много е лесно, а и водата остава чиста по дълго време, без да се налага да я сменяш толкова често. Ако нямаш нито кислородна вода, нито помпа, можеш да го направиш и ръчно. Това изисква малко повече внимание. Всеки ден трябва внимателно да извадиш резника, да разбъркаш водата леко, за да разчупиш повърхността, да създадеш кислород и след това отново да поставиш резника в буркана. Ясно ли е? Това трябва да се прави ежедневно, докато се появят корените. Щом корените започнат да растат, остави водата спокойна и не мести резниците, защото корените са много крехки и лесно могат да се счупят. С тези методи, било с кислородна помпа или ръчно, осигуряваме на резника достатъчно кислород и той се развива здравословно, дори и да нямаме кислородна вода под ръка. Интересен детайл, който много градинари знаят, е, че фазата на Луната може да повлияе на това как се развиват корените. Според традицията, намаляващата луна е най-благоприятната фаза за вкореняване, защото се смята, че енергията на растението се концентрира повече в корените. Това не е нещо задължително или научно доказано, но са народни вярвания, които се практикуват от много време и имат голямо значение сред градинарите. Ако можете да се възползвате от това, вашите резници могат да развият по-силни и здрави корени още от самото начало. Малки детайли като този, комбинирани с добър разрез и чиста вода, помагат целият процес да бъде по-сигурен и ефективен. Така че вече знаете, лесен, чист и ефективен метод. Поставете бурканите на място с естествена светлина, но без пряко слънце. Поддържайте водата чиста и наблюдавайте резниците всеки ден. След няколко седмици ще видите силни корени, готови за пресаждане и ще се радвате на вашите розмарини и парични дървета, които растат здрави. Ако ви е харесало, оставете един лайк, споделете и се абонирайте за още градинарски трикове, които наистина работят. Ще се видим в следващото видео.